Бившият капитан на английския национален тим и легенда на лондонския Арсенал Тони Адамс се появи в базата, където тренира Лудогорец. Суперзвездата от недалечното минало порита в мачле между шефовете и хора от спортно-техническия щаб на азербайджанския Габала. Този тим дели един комплекс с българските шампиони, а негов наставник е друга легенда – Юрий Сьомин, който бе треньор на сборная и на тимове от ранга на Локомотив и Динамо от Москва, както и на киевския Динамо. Тони Адамс също бе треньор на Габала до 2011 година, а сега е съветник на президента. Бранителят с 504 мача за Арсенал отговори на наш въпрос за трансфер на Бербатов при артилеристите така. Много харесвам Бербатов като играч, но не е моя работа да коментирам негов трансфер в Арсенал. За новините на Спортал ТВ, Александър Гигов, Белек, Турция.